Здравейте всички, това съм аз Алекс и това е епизод номер 44, мисля, че, но не съм сигурен. Но епизод номер 44 на Майнкрафт, дали си помисли, че е нещо друго. Последно мисля, че правихме ето това, което ще рече, че епизодът е бил преди около 6-7 дни, последния, който е бил качен, така че си имайте на представа, кога не съм качвал. Сега, какво ще правим в този епизод? Малко ще поговорим, този епизод ще бъде малко по-кратък от другите, защото искам да ви попитам някои неща. Като цяло, искам вашето мнение относно няколко въпроса, от който първия е, тъй като виждате, че напоследък в канала ми се качва едно и също нещо и то е FIFA и Minecraft, исках да ви попитам дали искате да започна на някаква нова игра по редица. Защото аз по принцип играя всякакви игри, но честно да ви кажа, най-обичам, нали, смисъл по принцип футболните игри, но честно и обичам игри, които са някакси логически, са леко бойни. Не искам да е някаква много трудна игра и много, как да ви обясня, игра, която да ме кара да се впрягам прекалено много, както в принцип е FIFA, защото буквално ме убива това понякога и ме изяжда отвътре. Мислех да започна поредица на Assassin's Creed, но не мисля, че някой от вас ще гледа поредица на Assassin's Creed, в която аз играя. Определено обаче мисля да вкарам доста хумор, ако евентуално ще има такава поредица. Тъй като няма да бъде най-новата Assassin's Creed, защото знаете какви изисквания има, ще бъде нещо по-старо, но не знам. Може и да не е Assassin's Creed, може да е някаква друга игра, която примерно бихте искали да видите аз как я играя. Може да я напишете като комент. Тук леко гласа ми. Може да напишете като коментар. Аз знаете, че преглеждам, ако си мислите, че не преглеждам коментарите, спокойно преглеждам абсолютно всеки един коментар, така че не искам да се притеснявате. И да, исках да ви задам този въпрос. Какво мислите, някаква поредица, на която да започна? Имам някакви така други неща, които искам да ви попитам. И те са, гледате ли световното? И ако гледате световното, какво мислите за невероятното първенство, което се получава? Аз лично съм много доволен от световното тази година. Миналото имаше много хиксове, нямаше толкова много голове, но тук що преди секунди, буквално преди секунди, свърши мача на Коста Рика и Уругвай, където стана изненада, предвид, че Уругвай имат футболисти като Суарес, Форлан, Кавани, които играят в топ отборите в Европа и някои от тях са спрягани за трансфери от порядъка на 80 милиона. Миналата година мисля, че за 60 милиона, мисля, или 40, 60 или 40, мисля, че беше някакво четно число, в което Кавани отиде в ПСЖ. Така че смятайте за какво става на въпрос, за какви пари се говори. И тази вечер те паднаха от надъханите и много така ентусиазирани момчета от Коста Рика, които играеха със сърцата си, а не с, както може би някои други футболисти на Уругвай. Като че ли подходиха леко пренебрежително, помислиха си, че матчът ще бъде взет, тъй като вкараха една дуспа, която дуспа имаше, не като в матча на Бразилия. Дуспа имаше. Но изглежда си мислиха, че матчът е взет, че няма нужда да се направят, но момчета от Коста Рика си мислиха нещо друго. След като вкара първия гол Жоел Кембъл, който беше невероятен тази вечер, втория гол мисля, че го вкара Дуарте, не знам как му е името, и третият гол го отбеляза резерва, в смисъл беше влезнал футболист и го отбеляза, но асистента беше... сега като си замислят тази вечер най-вероятно... Опа, не. Добре, извинявам се. Най-вероятно тази вечер EA ще пуснат Кембъл като играч на матча, което би било интересно да се види как ще изглежда.
тъй като той има доста пейс. И третият гол го подаде с невероятен 20-30 метров пас на... по земя, разбира се, на Жоао Кембъл, който, ако някой от вас не знаят, е собственост на Арсенал. И вкара на Манчестър Юнайтед миналата година в Шампионската лига в 16-ти на финалите, когато Олимпиакос шокираха всички и биха Манчестър Юнайтед с... не си спомням колко беше, но спомням си, че биха Манчестър Юнайтед и шокираха целия свят. В колкото и слаба форма се намира Манчестър Юнайтед, тези мачове са нещо като изненади за всички фенове. Дори и да имаш най-слабия сезон на света, това си е изненада. В момента какво правя, събирам кол. И е невероятно ще пуснат играч на мача карта с Жоао Кембъл в Ultimate Team, което ще струва супер много, тъй като той е 74 оверол, мисля, че е силвърче, така че ще го пуснат сигурно нещо от порядъка на 78 и 9 или 77, нещо е такова. А, да, ето тук, значи. Добре. Нещо играта отново бъгва, но няма значение. Това, което правя в момента тук е, че си нямам на представа какво правя всъщност. Чисто и просто търся диаманти. Не, че шанса да намеря е кой знае колко голям, но все пак. И дигам левели, ако така мога да го кажа. Събирам ресурси. Има много начини да се изразя. Но и може да кажете какво искате да си направя в следващия епизод, защото в момента идеите ми за поредицата на Майнкрафт в такъв смисъл, че какво да си строя, се изчерпаха, така че може да дадете абсолютно всякаква идея на коя игра да започна поредица. Естествено, няма да взема всичките вашите предложения, но най-вероятно ще си избера едно предложение, което вие сте ми дали и ще се... дезам, ще направя... може би ще направя поредица на него. От много време искам да разнообразя и канала ми, тъй като знаете в момента лятото, докато вече знаете, че FIFA 15 ще излезне и нямате търпение, и лично не играете чак толкова много FIFA, но сега с този Ultimate Team, тези от вас, които имат купена играта, с този World Cup Ultimate Team, наистина се върна така малко това яко чувство, защото има шанс да ти се паднат играчи и пакетите се отварят супер лесно. Кажете, ако тази поредица ви да е омръзнала, ще я спра и може да започна някаква нова поредица. Но като цяло, тъй като в момента така лятото искам нещо различно да бъде, да променим това FIFA и Minecraft. Естествено, Minecraft ще продължа, тъй като тази поредица ми е една от любимите, даже те са две. Те и двете са ми любими, така че... да, общо взето... ще се махна от тук, защото вече ми писна да се занимавам с тези... Не изкопах кой знае колко, но ако разкатах фамилийката на това място, ама... Кайлен ще го оправя, въпросът е, че ще бъде в бъдещето, а не сега. И всяко само и така трябва да направя. И ще бъде супер бързо това, дето искам. Я видим докъде всъщност. Нека да направим един експеримент. Добре. Ето, веднага намерихме нещо. Добре. Пейста работи върху лопатата, мисля, че. Виждам някакво желязо горе. Охо, охо. Доста желязо. От цяло и матчът на Холандия, който беше с нощи, беше невероятно добра изненада, според мене. Тъй като малко от вас, признайте си, малко от вас са очаквали Холандия да бие. Може някой да са искали Холандия да бие, но малко от вас са очаквали Холандия да бие. Аз лично не очаквах, очаквах Испания да си вземе матча, но... Ето че още една изненада. И мисля, че това световно е стопче по-интересно от предишното световно. Не само за това, защото има голове, ами като цяло
самите отбори играят по-хубав футбол, като че ли няма е тая глупава надигравка, която е... сега ще чакам да видим ти да ме атакуваш, после аз да атакувам на контратака. Коста Рика днеска буквално изнесха лекция на Уругвай от това как се играе ефективен футбол. Може да не е атрактивен, но ефективен. Не се защитаха, не беше грозно това, което го направиха. Просто си използваха и трите шанса, които имаха чисти. И отношението, което Уругвай показаха, беше някакси дори, мисля, че недостойно и глупаво, и съжаляват много. Защото играят сега два мача с Англия и с Италия. И само още един, дори Хигз да направят, мисля, че в един от следващите мача им намаля шансовете почти до минимум. Да продължат в предна фаза, което те са виновни сами по себе си. Коста Рика може да не се борят за нищо, но могат да провалят плановете на някой друг отбор. Тя ще ги събера и ще ги взема, защото така харча повече. Много повече, отколкото трябва. Добре. Защото виждате колко ще се получат всяко. Нека да изпечем малко и това да си го поставиме. И лично съм много доволен. Само искам едно нещо да стане и това е да даскалото да свърши. Това тук какво съм правил си няма да представа. Така, нека бъдат събрани. Кола ми, нека го оставя в този чест. И общо взето трябва да довърша скоро. Покрива тука. What the fuck? Тавана, покрива. Да направя... Трябва да направя оградата на къщата. Трябва ми ферма за овци. Или овце. Както искате, така им викайте. Трябва да премахна това, което е тука. И да направя покрив, защото... Някакси грозно стои тоя чест рум. Тука... Дойдем една хубава идея. Защо да не направя всичкото тук отгоре да бъде стъкло? С някакви различни шарки. Точно така. Точно така ще го направим. Стъкло с няколко различни вида отцветяване. И мисля, че ще изглежда добре. Ще изчистя абсолютно всичко, което е тук върху него. Ще го изравня отгоре. Ще да падна. Разбира се, че... това ще бъде много занимавка, бе, мамката му. Може да направи някакъв етаж върху него, но определено ще има стъкло и ще бъде направено по някакъв начин. По какъв начин, не знам. Малко злато събрахме. И вдигнахме малко левели. Общо взето този епизод няма да бъде кой знае колко ползотворен, за съжаление, но исках да се посъветвам с вас относно някои въпроси. И да, сега ще отидем да видим моите кончета. И кажете всъщност да, кажете какво искате да си построя, дали искате да направя някаква ферма или нещо свързано с редстоун. Не съм добър, но... Не знам, и в момента супер много ми трепери тук, където ми е клавиатурата, това, което ме дразни. Вече спря. Ай да! Общо взето ти ще те поставя там. Да растеш. Къде ми е желязото. И... Да. Добре. Така. Имаме още доста време. Не искам да правя много дълъг епизод, тъй като защото не искам да ви така отнемам от времето, защото този епизод не е ползотворен. Някой, ако знае всъщност и кога ще излезне 1.8 Майнкрафт, ще ми бъде интересно да разбера, защото вече отново време чакам. И серия за моите... Дървета горе растат. Всъщност, тук... Така. Идеята ми, която ми беше... вау, не съм го правил аз това, заклеям ви се.
И това също. Не. Няма да казвам това също, защото не знам дали съм го правил или не. Идеята ми, която беше, е това всичкото да се свърже тук. Оф, Боже господи. Трябва да се направи нещо от тук, за да може това да изглежда натурално. Защото аз не съм най-добрият в тия. На едно ниво ли са? Не бе, на едно ниво са. Добре бе, защо така гадна физика има в момента играта? Нещо е такова, да бъде свързано тук някакво малко... Така... Тук ако имаше нещо... Не, просто играта се прави базик с мен в момента. Да бъде свързано това с онова, да може оттам като потегля с лодката да изтвиря съм в морето. И общо взето да бъде това епизода. Надявам се, че ще коментирате и епизода ви е харесал. Не, то няма какво за харесване, искам да ви се извиня първо, че е такъв глупав епизода. Защото се чувствам гузно, че не ви предоставям това, което може би искате. Но искам да се посъветвам с вас, знаете, че вашето мнение наистина е много важно за мене. И може да се чувствате абсолютно напълно, тотално свободни да изразите мнението си, пак казвам, в коментарите. Надявам се, че епизодът ви е харесал. Ето ми го бикана и ще се видим в следващия епизод. Чао!